Кое нещо всички използват повече от теб, въпреки че е твое? Мамо? Да, спокойно. Кое нещо използват всички повече от теб, въпреки че е твое? Айде кажи, като ти чува. Кое нещо използват повече от теб, въпреки че е твое? Тата, я ела, бе! Кое нещо всички използват повече от теб, въпреки че е твое? Аре, бе! Кое нещо всички използват повече от теб, въпреки че е твое? Не знаете ли? Не. Кое всички използват нещо, което е твое? Повече от теб го използват. Постоянно. Как да видят веднага? Как тебе? Не, бе, хора, бе. Всичко ми използват. Хора, напишете долу в коментарите какво мислите вие.